О навечерието на 58-та годишнина от Илинденското въстание в душата ми оживяват образите на безброй борци за свободата на моята родна земя Македония. Некои от тях са познати на всеки българин, други пък остават безимени за большинството. Но всички те са мои другари от борбата, отдали всичко за свободата. Необикновена съдба ме е свързала с тях още от ранни младини. Роден съм в село Кръстофор, край Битоля в въстаническа година. Оная, през която избухна Априлското въстание, и сякаш това събитие осени и моя жизнен път, защото неговите водачи станаха мои духовни учители, а Левски и Ботев беха образец за подражание, както от мене, така и от моите другари. Ботевите песни и песните на Чинтулов, пети от априлци, беха нашето вдъхновение. Записите по българските въстания на Захари Стоянов и романът Под игото на Вазов беха нашите настолни книги. Вървейки по стъпките на априлци, аз се хвърлих в огъня на революцията, минах през пламъците на Илинденското въстание и участвах в подвига на по-големите му герои. Като революционер аз съм ученик на Георче Петров, Дамен Груев и Петър Попарсов. Почувствал съм и обаянието на Гоце Делчев, придружавайки го по време на обиколката му в Битолско, а твърде често съм бивал и с Пере Тошев. От ученическа скамейка в Солунската българска гимназия или в Битоля съм бил другар на пламенните революционери Христо Узунов, Лазар Поптрайков, Пандо Кляшев, Павел Христов, Георги Сугарев, Христо Чемков, Веле Чипуро Пенчо, Петър Ацев, Лука Джеров, Анастас Лозанчев, Никола Каранджулов, Стефан Димитров, Кузо Блацки и безброй други учители, революционери и народни водачи. По-късно опознах Яне Зандански и другарите му. Бех най-близък другар и с познатите легендарни храбреци, за които песни се пеят, като приказния борец Йордан Пиперката, високоблагородния Митре Влаха, даровития военачалник Васил Чакаларов, безумно смелия Йордан Гавазов, прославения в песните Димко Могилчето и много други като тях, все хора излезли направо и средовете на трудовия народ. Бех също така щастлив да се запозная с елита от революционери, представители от целия Битолски революционен окръг, събрани на историческия Смилевски конгрес, на който имах честа да бъда секретар заедно с незабравимия плевенчанин, социалист, учител и воевода Парашев Цетков. Всички те и безброй като тях са отдавна вече скъпи покойници. Познавам техния прекрасен живот и мога да свидетелствам пред младите поколения за тях, че те беха хора силно любящи своята родина, идеални продължители на делото на Левски и Ботев, предани до смърт на своите поробени македонски братя и дали мило и драго за техното служение. Те живееха само с една мисъл как да бъдат полезни на родината си и беха готови всеки миг да пролеят кръвта си за нея. Със своята смърт те потвърдиха силата на този своя идеал. Сред пламъците на Илинденското въстание, един от ръководителите, на което в Рединско бех и аз, видях с очите си саможертвата на мнозина от тях и сметам, че изучаването на техното дело може да бъде велик пример за подрастващото поколение. Пример изпълнен със смисъл, пример за беззаветна служба на народа. До сълзи ме трогва вниманието на живите и по-младите към техния подвиг. Преклонението към техната саможертва и нарастващата почит към техния чист, възвишен идеал, свободата на поробените ме вълнува дълбоко. Едно само ми е много тъжно, че некои неучи или зле осведомени млади хора извън пределите на България в разни свои писания изкривяват истината за целите и стремежите на нашата борба и дават превратни тълкувания на историческите факти. Особено ме боли злонамереното твърдение на тия хора за народностното чувство на моите другари, че не били българи, та дори, че в критиката си срещу българската иерархия за някои недемократични порядки и в нейното управление те проявлявали антибългарски чувства. Особено злостно се тълкува
ученическите бунтове в Солунската гимназия, където съм се учил и аз, и където като член на тайните ученически революционни кръжоци бех напълно посветен в светото народно революционно дело. Аз сам бех участник и в тия ученически бунтове срещу недемократичния режим в пансиона и лошото отношение към нас от страна на отделни учители. Но всички ние, учениците, закърмени с революционния ботев дух, бехме до един патриоти българи. Патриоти, но не шовинисти. Доказателство за това е факта, че докато началото на организационния живот, според първия устав на организацията, нейни членове можеха да бъдат само българи, по-късно ние се отказахме от народностното си тесногръдство. Защото разбрахме, че спасението ни е в борбата за човешки правдини на всички народности в Македония, както ни бе учил Ботев. Затова в основите на ВМРО, Вътрешната македоно-одринска революционна организация, залегна завинаги положението, че член на организацията може да бъде всеки, който споделя възгледите на организацията без разлика на народност, вера и пол. Основоположниците на тази организация беха прекрасните учители и културни дейци Георче Петров, Даме Груев, Гоце Делчев, Иван Хаджениколов, Петър Попарсов и още редица други. Но можеха ли те изобщо да допуснат тогава, че ще се случи така, че един ден техното българско народното чувство ще бъде отречено в родните им огнища от невежи или измамени хора? Колко болно ми стана от всичко това. Да се бориш за човешки права и за другите народности в родината си, власи, евреи, гърци, турци, албанци, цигани, и след това да те отрекат като българин, тебе, най-големия борец за свободата на своята земя? Има ли по-голема трагедия от това и по-голямо светотатство пред делото на Илинден? Но истината никога не остава до край в забвение. Правината се тънчи, не се чини, казва една македонска поговорка. Искрената почит на днешните поколения към делото на Илинден, която все повече нараства, говори недосмислено за това. Наистина все още се ширят заблуди за най-добрите синове на Македония. Но от местото, на което се намирам, аз сега в своя дълг 86 годишен жизнен път, минал през огъня и страдания и случайно останал жив, мога да изкажа дълбоката си вера, че идеалът на Илинден ще бъде постигнат. От залеза на своя живот аз виждам неопределимия устрем на всички народи в света към свобода. Скоро няма да има роби на земята. Пълна свобода ще осъществи всички потиснати. Кай ще отекла вода, пак ще тече. Затова от името на моите другари, велики покойници, ще кажа: слава на всички борци за правда и свобода, на всички потиснати. Те ще довършат нашето дело.